И така хора, в момента започва един извънреден тип, който 100% ще пратя на Пенат в KitPvP. Защото има един хак, който е, вижте го, къде е, ето го, вижте го, значи първо speed hack, после fly hack, после knowledge. Вижте смисъл, как върви на shift през цялото време и как отскача и как лети. Ефтигиме чата. Моята Пенат, аз ще отпратя този клип на Пенат със сигурност. Вижте го! Сега ще изкоча, за да видите. Ето, вижте го! Вижте го! Той лети навсякъде. И critical hack ли е? Какъв хак е, обаче вижте ги двамата. Ето на F1. Виждате. Ако то не е бан, ако то не го банат скоро, просто това се спра да игра в този сервер. То просто 100 човек не може да се играе в самата игра въобще. Вижте. След клипа може и да после го псува наистина. И да, 354. И да, това беше Пенат. Банни го, моля те, много те моля. И да. Чао!